Cilj naše posete danas u Dimitrovgradu je uspostavljanje sportske saradnje, pre svega promocija vašeg grada kao grada sporta. Nenad Stanković je prvak Evrope i sveta, višestruki, i ima svoju akademiju, Akademija boksa Stanković. Jedan od ciljeva naše posete je dogovor oko promocije javnog časa koji će biti u Dimitrovgradu narednog meseca, gde ćemo animirati mlade da se bave sportom, pa naravno u ovom slučaju boksom. Druga stvar jako bitna, danas ovde dolazi, znači bokserski je dan, dolazi prvak, peti bokser sveta, bugarski internacionalac Pulev, tako da ćemo iskoristiti današnju posetu i današnji boravak u vašem lepom gradu da se dogovori mogućnost humanitarnog bokserskog meča između Puleva i Nenada Stankovića. Želja nam je da budu možda dva meča, jedan u Sofiji, drugi uzvratno u našoj zemlji, ali o tom, pošto pre početka još naši prijatelji iz Bugarske nisu došli, ne mogu da pričam o detaljima, ali to je naša ideja, znači promocija sporta i mladih и деца. Поканиха ни от сръбската асоциация, боксовата асоциация. Те изявиха желание да се срещнем и искаха в Белград, но в крайна сметка решихме тук в Цариброд, защото е между Белград и София, а и има много българи, много сърби, има паметник на Васил Левски, има паметници на сърбите загинали във войната, на българите също, и така доста историческо място, което преди е било български град, после сръбски, но в крайна сметка ние сме народи, които сме съседи и трябва да имаме така, да държиме на добросъседството и да си помагаме, да имаме добра комуникация, да имаме, защо да не направим и съвместни събития в бокса също, защото и в Сърбия има добри боксьори, и в България има добри боксьори, може да направим някаква колаборация. И какво е заключението от днешната среща тук? Първо, най-напред бяхме изключително изненадани колко добре е поддържан Цариброд, колко добре е, колко е чисто, колко е подредено. Наистина, поне това, което ние видяхме, не знам, вие може би сте изненадани, но на нас така бяхме изненадани много и така приятно изненадани. Отделно те са много топли хора, добри хора, управата, и ни посрещаха гостоприемно така. Това е нашето впечатление. За пръв път съм тук, аз специално. Може би сме минавали покрай Цариброд, но никога не съм се отбивал тук. Но е едно приятно място. То още повече, щом има и толкова много българи, аз винаги се радвам и да се среща и с българите, и с българската общност. И естествено сме взели хубави голями венци да поставиме на паметника на Васил Левски и да поставиме на паметника, където са погребани сръбските войни, загинали, и българските също. За нас няма, не искам да има деление. За мен всички са хора, които са воювали, и сме братски народи. Винаги трябва да се обичаме и да се уважаваме. Това са всъщност и договори за първите съвместни някакви дейности между вас и Сръбския. Договори на този етап не са договори, но на този етап са така диалози, които да доведат до нещо съвместно. До съвместни, да кажем, съвместни проекти, които да направим дали тук, дали в София, дали в Белград. Съвместни проекти на боксови, които да реализираме, защото има нужда. Хората имат нужда от емоция и ние трябва да им я дадем. Спорта е нещо велико, което така учи, възпитава и мисля, че е бъдеще. Има бъдеще в спорта. Надяваме се, че ще имаме възможност тук в Цариброд да следим някои събития, които ще последват. Ще минем да видим и залата, която имате тук в Цариброд. Казаха, че около 4-5 хиляди души събира, което е перфектно за едни боксови събития, боксови матчове, професионален бокс, който да бъде интересен. Може да дойдат и от България, защото е много близо. Цариброд е като български град, българско кътче. Една граница нищо не е. И
може да има тук да стане интересно, плюс това те имат желание да развият така и района Цариброд, което знаете, че чрез спорта се развиват, виждате в Саудитска Арабия как правят световни шампионати по бокс, по други спортове. Именно чрез спорта те си популяризират държавите. Защо не ние да направим някакви спортни събития тук? И накъсо за вашата спортна кариера, какво е сега състоянието? Ами, знаете, аз съм в топ 10 на света, така че предполагам, че ще се опитаме до края на годината да направя още един матч, най-вероятно в Лас Вегас, но ще видим дали ще има време. Аз съм в подготовка, виждате, че съм в добра форма, но е важно, нали, да го предвижиме като приоритетно. Ще видим. Най-вероятно до края на годината един матч, ако не, началото на другата година също. Što se tiče Puleva, to je jedna legenda, ne samo na Balkanu, nego na svetskom nivou. I veliko mi zadovoljstvo što smo se, da kažem, na neki način upoznali i sad pregovaramo o meču koji će biti jedan u Srbiji, drugi u Sofiji. Na moju sreću i zadovoljstvo da sam tako jako kvalitetnu osobu i dobrog boksera, vrhunskog i dobrog čoveka pre svega, jer mi smo bratska zemlja, Bugarska i Srbija. To je bratska zemlja, to je, da kažem, jedan narod. Komšije, susedi, i bit će mi zadovoljstvo da organizujemo meč taj koji će da bude ovde, humanitarnog karaktera, jedan u Srbiji, drugi u Sofiji. Kada bismo mogli da očekujemo taj susret? Pa za jedno 5 meseci. Znači, otprilike 5 meseci do 6, za pola godine, meč će se održati, da kažemo, evo, pregovorili smo da će Bog da bude sve kako treba i da se meč održi ovde. Ja sam, inače, višestruki prvak sveta i 2 puta prvak Evrope u boksu, profesionalnom. Nosio sam 2 državne zastave predsjednika države. Inače sam prvi sportista koji je krunisan ispred pravoslavne crkve, gde me upokojeni vladika Lavrentije krunisao. Imam dosta zaslužnih priznanja inostrani. Sad sam osnovao jednu akademiju. Akademiju, zove se Akademija Nenad Stanković, akademija. To je akademija koja je Nacionalna akademija za sport, gde mi širimo po celoj Srbiji. Već imamo 30 akademija. Ovdje ćemo, da vam kažemo, kod vas ovdje u Dimitrovgradu otvoriti jednu profesionalnu akademiju boksa, gde ću sva deca iz ovog regiona trenirati besplatno.